Правя ви видео да се видите колко сте хубави. Колко хубаво кара моето влакче. Хайде, пляскаме с ръцете сега, деца. Пляскаме, Лили, пляскай. Браво на целия влак. Добре. Хайде сега самолече да направиме. Самолече. И да самолече. Добре. Хайде сега. Дайте като птички да бъдеме. Хайде, излитаме като птици. Като птици политаме. Браво на децата! Сега се превръщаме изведнъж в стари баби и слагаме ръцете отзад. Айде, старите баби, ръцете отзад! Да, ние ръцете отзад служи! Добре, дайте напред ръчичките, сега да дадем газ на ските! Айде, дай газ към мене! Добре, продължавай напред, продължавай надолу с бавна скорост, право надолу, гледай напред и да помахите тук при мене на камерата. Хайде сега заобикаляме това тук. Хайде към мен. Браво! И да!